Защо да ползваме кредитен консултант? Истината е, че в почти всички развити държави хората не теглят кредит сами, не отиват директно в банката и не се опитват да минат през цялата тази процедура сами. В Великобритания, например, над 85% от хората ползват кредитен консултант. Първото най-важно нещо, което трябва да знаете, услугите на кредитните консултанти, на доказаните кредитни консултанти в България са напълно безплатни за вас. Кредитните консултанти са контролирани от Закона за кредитите за недвижими имоти на потребителите и подлежат на проверки и контрол от БНБ и КЗП. Така че когато седнете при кредитен консултант, може да сте спокойни, че той ще извърши услугата, консултирането и всичко, което съпътства цялото отпускане на ипотечния кредит, съобразно законите в България и в Европейския съюз и под контрола на най-големите институции за контрол в България. Кредитният консултант не просто ще ви даде една безплатна консултация, той е длъжен да ви даде 3 най-изгодни оферти на пазара, специално договорени спрямо вашите нужди. Трябва да ви подсети за всички други важни моменти при теглянето на ипотечен кредит. След това, заедно с вас, когато изберете банката, трябва да входира искането за кредит, да почне да работи с брокера ви на имоти за събиране на всички документи и предоставянето им в банката, да проследи и да ви съдейства за изготвянето на пазарната оценка, да проследи правното становище и дали банката ще изисква допълнителни документи, да организира тяхното набавяне и да следи как кредита ви ще мине финалното одобрение, да се свърже с вас и да ви покани в офиса на банката да подпишете договора за кредит. Тогава услугата смятате, че е приключила, защото ще вземете парите? Не. Кредитният консултант ще продължи да следи и да си контактува с вас през годините, за да е сигурен, че всякакви въпроси през следващите 20-30 години, за които се тегли кредита, които ви възникнат, той ще може да ви отговори и вие да разчитате през целия този процес на него и най-вероятно с негова помощ ще погасите кредита значително по-рано. За повече за кредитните консултанти можете да видите на Credit Center BG.